Повода за днешното видео е един пакет изсипани солети, виновника се знае кой е, две котки и моята мечта за самопочистващ се апартамент. В очите на свекърва ми вече започвам да се доближавам до перфектната снаха. Минавам с прахосмукачка и с моп пода всеки ден. Това, че го правя с гласова команда или натискане на едно бутонче, са подробности. Всъщност, напоследък дори гласовата команда я подава Дамин, но това е тайна. Hey, Google! Start the vacuum! Okay. Yes! Вероятно сте чували за тъй наречените смарт къщи, където можеш да контролираш всички уреди, включително и осветлението в апартамента си, през Android, например, или по-точно Google Асистент. Ето това е моята мечта. Цялата домакинска работа да се върши от роботи. Първа стъпка – робот прахосмукачка. Гледайте до края на видеото, защото накрая ще ви покажа още любими джаджи. След доста търсене и четене по въпроса, 2019 избрахме този модел Xiaomi Roborock S50. От тогава до сега го ползвам нон-стоп, с изключение на моментите, в които не сме в България. Развалял се е веднъж, слабото му място е лазера и по-точно моторчето. А сега напоследък го пускам абсолютно всеки ден, защото с две котки и едно дете постоянно има нещо на земята. С други думи, това е най-добрия ми приятел в почистването и да ви кажа, съм доста доволна. Вече друга прахосмукачка дори нямаме в къщи. Освен една маничка ръчна, която ползвам за дивана и за ъгълчетата, които не може да достигне тази. Докато ме слушате, може би забелязахте схемата и на действие, която е супер логична. Първо си огражда даден участък или стая в нашия случай, след което започва да чисти вътре, от единия край до другия край. Може да мине целият апартамент два пъти, преди да има нужда да се зареди. Ако има нещо, което и пречи, като столове или маси, тя ги обикаля и чисти около краката им или около тях. По принцип, за да е наистина супер мега чисто и да няма и една прашинка на пода, я пускам да минава всяка стая два пъти, но тъй като напоследък я пускам всеки ден, веднъж е достатъчно. В това видео ще ви обясня и покажа как минава по килими, как и се чисти филтъра и контейнера, как се справя с мопа, какви са най-честите грешки, които е давала, защо веднъж се развали, колко и държи батерията и какво ми се искаше да може да прави по-добре. Също така ще разопаковаме и ще пробваме заедно с вас едни части, които поръчах за нея от Китай, от AliExpress. А, има и един много готин бонус към ползването на такава прахосмукачка. Дамин си събира играчките всеки ден, преди тя да тръгне, защото иначе ще му ги изяде. Макар че съвсем наскоро ми каза, че вече му е ясно, че големите няма как да ги изяде, въпреки това за сега му действа като мотивация. Това беше Холани между другото. Напоследък и двамата с Джей сме на вълна минимализъм и гледаме да има колкото се може по-малко мебели и неща в апартамента и да е по-лесен за поддръжка. Ние си имаме и паркет, и плочки, и ламинат, както и килим. Може да се каже, че не я жалим прахосмукачката и наистина ползваме всичките й функции. Учудващо, в този килим тип шаги не се заплита и доста добре го разрошва и почиства. Качва се супер лесно и на доста по-високи места дори. Практичето в банята го прескача без никакъв проблем и затова съм и сложила виртуална стена, защото иначе влиза в банята. Когато се качи на килима, автоматично засилва силата на смучене, за да може да го изчисти по-добре. С космите на котките и на мъжете се справя чудесно, но моята коса е доста по-дълга и затова се заплита около четката отдолу. Налага се да я чистя веднъж седмично от моите косми. Това е доста досадна задача и затова сега съм си поръчала специална четка,
която много лесно се разглобява, за да се извадят тези намотани косми. По-късно в видеото ще я отворим заедно. Страничната четка добре захваща боклуците, които са до мебелите. Сложих виртуална бариера на това прагче, че иначе се качваше. Преминаваме към антрето. Тук обикновено има много гранулки от пясъка на котките. Това зеленото с дубките вляво ги задържа, а после прахосмукачката ги събира. А сега кухнята. Кухнята ни е много тясна, но все пак тя успява да мине и да почисти добре. Успява да се мушне под столовете, които са горе-долу нейната ширина. Има, може би, косъм разстояние. Обаче изобщо не вижда прозрачни неща, като ето тази купичка, например, или огледалата в спалнята. В стаята на Дамин се наложи да направя no-go zone, зона където не трябва да минава, където са тези матраци, на които ние спим, защото иначе тя се умяваше да се качи и върху тях, макар че са доста високи. Веднъж я бях заварила да си обикаля върху юргана. Е, малко и беше трудничко, но все пак се справяше. За сега не сме имали случай на заседнала играчка в нея, тъй като на Дамин играчките не са толкова дребни, но се е случвало да се умотае с въженце и да спре и да ни информира, че има грешка. Това е приставката с водата. Да, и мопа. Да. Тук се пълни вода. Тук се слага вода. О, чакай, че протече. Така. Тук се залепва. Трябва да е точно, за да штракне. Чудесно. Starting to clean. Starting to clean. И сега вече си имаме моп. Не знам дали се вижда добре, но оставя влажна следа след себе си. С мопа минава отгоре и само забърсва. По-новия модел вибрира и търка. И така да видим какво се е събрало от 3 дена чистене. Контейнерчето е пълно, получих съобщение в апликейшена, чрез който я контролирам. Празня го и продължавам. Веднъж на 2 седмици изтръсквам и този филтър, който се изважда, а ако е много мръсен, след това го мия и с вода. Когато филтъра вече е готов за смяна, пак се получава съобщение в апликейшена. Сега я пускаме да си почива, а ние ще разгледаме новите придобивки. Виждаш ли ги тези кутийки е там? Да! Да видим какво сме поръчали. Ти сещаш ли се нашата четка на нашата прахосмукачка как изглежда? Да. Да. Ето това ще е новата. Чакай, че хората не знаят как изглежда, аз ще я извадя. Ей, тази е четката. Това ни е старата четка. Я седни. Изглежда като сосеч, обаче не е наистина сосеч. Не е наистина сосеч, я малко мръсна. Но идеята на старата четка е, ето тук, не знам дали се вижда, ето тук се навъртат моите косми от моята коса, защото тя е дълга. И това не се маха и това не се маха. И е много трудно от тук да изчистиш космите. Има една част. Да съм бе. Да, мерси, мерси. Ето с това ножче се чисти по принцип, но е много трудно. То трябва да... Да, супер трудно е. Ето така може да покажем. Много е трудно и не може. Затова... Имаме нова четка! Имаме нова четка, защото вече стана време да сменяме старата. Тя мъничко вече даже е скъсана тука. Я да видя. Ето тук. Гумичката леко се е скъсала. Пак става и пак ще си я ползвам. Но в апликацията пише, че е време да ползваме и нова. Сега отваряме новата. Аз ще я извадя. Добре, добре. Уау! Уау! Тя е червена! Тя е червена! Мека! Защото е нова. Различното нещо на тази е, че това се изважда. И това, понеже се изважда,
е много по-лесна за чистене. Ето така. И от тази страна по същия начин се изважда. И това ще бъде много по-лесно за чистене. Така че, като гледам са еднакви, единствената разлика е това. Харесва ми. Я да я пипна. Да. Има си и тя такова същото нощче, но смятам, че и без него ще можем да се справим. Ще отваряме и следващото нещо. Да, искаме и тази. Това. Да. Това предполагам, че са нови филтъри. Ние си имаме филтри, обаче е много удобно, когато се наложи да ги мия, да имаме още нови. Защото трябва много добре да изсъхнат. Да, филтри са. Нови филтри. Виж какви са белички. Да. И те са много-много подобни на оригиналните. Даже дали не са... Тези са си като оригиналните всъщност. Искаш ли и тази? Да. Това ще е следващото, което ще отворим. А, знае какво е. Какво е? Оперка за... Отвинтване прахозамокачки на перка. Страничната четка и причината, поради която направих сега тази поръчка, в апликацията ми излезе, че трябва да сменя тази страничната четка. Уау! Виж! Тя е даже малко по-различна от тази, която ние имаме. Да, тя е... И са две. Да, защото да чисти по-добре. Тези са с гумички. Да. Ето такива гумички. Да, и се стварят хубаво. Да. Нашата, която имаме в момента, не да. Са гумички. Ще ги покажем след малко. Те са едни като... Винчето се мърта. Да, защото трябва да се завинти. Те са едни като реснички на тази, която ние имаме. Дай да ги приберем сега. Ама искам сега какво? Да отваря това. А, добре, добре. Сега ще отваряме. Това! Това! Това е почти последното. Какво има тук, според тебе? Не знам. Не знаеш? Не знам. Не можеш да познаеш. Да. Аз ще го отваря. Там добре. Какво? Да, ми не е много любопитен. Какво е? Помощ искаш ли? Не. Добре. Ново! Да, тези ги чакахме. Да. Това е за мопа. Стария ни моп. Ето го. Стария моп, който вече е леко мръсничък. Но аз ги пускам в пералня да ги пера. Няма проблем. Просто е удобно, докато перем единия от тези, имам два, да сложиме нов. Този ще го перем ли? Достатъчно ли е мръсен? Да. Добре. Ето ти, айде да. Дамин обича всичко той да прави. И сега го издърпай. Лекичко, не толкова силно. А, така. А, така. Това е стария, който ще го перем. А този? Ще сложим новия. Да. Как става сега? И така. Да. И. И? Like this. Е, от тук трябва да го нанижеш. Добре. Едно. Две. Три. А, така. Иха. Перфектно. И така се залепва. Супер. Малко е накриво. Нищо ни е без това, преди да го пуснем в употреба, трябва да го намокрим, така че не е проблем. Да. После ще си го оправиме. Искам да го оправя. Добре. Тук си е добре, тук е супер. Не трябва малко да го намести. И така беше. Така. Ами мисля, че сме готови. Това е. Отворихме всичко. А, последното нещо, което пратиха в този пакет е... Ето тези двете малките филтърчета. Да. Тези са ми старите. Пратиха ми 4 такива малки филтърчета, обаче аз две вече смених. Така че може да видите разликата между
използваните и неизползваните. Ги използваме всичките, ще купиме нови. Да, и старите ставате такива мръсни, кафяви. Готови сме? Да. Ами това е. Харесват ли ти новите неща? Не си бъркай. Да. Да. Искам да битваме и за добре. Това. Добре. Ами тичко. Да. То е гумено това. Да, ами той на старото е гумено. Ето. Да, защото така са. Така са. Те са гумени. Същите? Да,